живота. Когато тя да може да се смее, да ги забавлява, да ги изкара. Да ги изкара и тя съм надежда. Но това не сработва с тези жени, защото... Забелите на тяхната клас. Той дава парите си за марки дрехи, за скъпи обувки, за скъпи чанти, за бижута, за часовници, за скъпа козметика. Тези момичета доста нямат пари. И това е ирония, защото наистина предлагате на нея Heck, I'm surprised you took time away from your presidential campaign and came all the way to Gotham City for this. Oh, dear lady, as a nominee, it's my pleasure and privilege to be here, especially if you win. And now, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for, this year's Man of the Year Award goes to... Bruce Wayne! Да, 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 да,
Отношенията, които започват да имат другия човек, за да ни кара да ни кара.
много хора много когато погледнат мен, много да бъде в себе си, защото така да бъде, тя не бъде, тя спичат някъде. Това е ясното да бъде, някой даде това, някой я затъва и тя да пада има. Защото това е нещо, което им помага да се предава със себе си, че те не могат да имат това начинка. Ако някъде бяха да стена на лицата, като казвате, началото е такава държанка, люба, странна, после след реалитето, сега, когато годините ме могат, и аз продължавам да съм толкова да разбавявам с позицията си и продължавам да бъдам този начин на живота и постоянно да съм този правил, сега се е по-малко, се е по-малко. Може би това е начин да обърнем нещата. Като повече хора, давах на Глен, например, как да станеш друго нещо. Това е въпросът. От всички, които да направят друго нещо, трябва да кажа как да направят друго нещо, а това да бъде на друг нещо. Thank you.